Уважаеми зрители, нашето предаване продължава. Сега ще си говорим за постната, пошлата или трагичната, както ви харесва, продукция на 46-тото народно събрание. Това е, мисля, най-мекото определение, което можем да дадем на това, което правят народните представители в този парламент. Разбира се, не можем да ги виним тях, те толкова си могат. Може би трябва да се замислим защо изпратихме точно такъв състав и точно такава конфигурация в Народното събрание, но сега по тези въпроси ще коментираме с Цветан Манчев. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите на телевизия СКАТ. Най-свободната телевизия, доколкото знам, в която може да се говори всичко. Господин Манчев, като гледате парламента, добре позната парламентарната дейност и то в много по-качествени, бих казал, парламенти, които се справили с доста по-тежки кризи. Как си обяснявате това, което наблюдаваме? В крайна сметка, реално в момента в страната няма някакви, кой знае какви драматични събития, за да не могат да договорят било то правителство с кратък мандат, с дълъг мандат или с каквото и да е друго. Какво толкова им пречи да правят политика, да говорят? Ами, това, което искам да кажа е, че в момента в парламента и в този, и в предишния, краткия 9-дневния парламент, се разиграва един невероятен цирк. Няма политическа формация, няма парламентарна група, която да преследва и да гони някакви интереси и някакви работи, които трябва да се свършат, било то съставане на правителство, било то всички други работи. Ние да не забравяме, че имаме да догонваме в план за развитие, европейски план за развитие, имаме да догонваме вече ни заля COVID-вълната, което е нещо много сериозно. Предстоят ни президентски избори. Нека да не забравяме дългата ръка на президента Радев във всичкото това нещо. В момента, това е лично мое мнение, аз мисля, че той има най-голям интерес от разпокъсан и не работещ добре парламент. Но това би могло да му изиграе много лоша шега, защото както е разпокъсан парламента, така всяка една политическа формация, събрана в парламента, ще издигне кандидат за президент. Ако изборите са две в едно, всяка политическа формация ще издигне кандидат за президент не за друго, а за да може да събере вот, който вот да вкара повече депутати в парламент. И в един момент ще излезат страшно много и Демократична България ще изкара задължително кандидат за президент. Единствено, Изправи се БГ, ние идваме, може би няма да изкарат кандидат за президент. БСП ясно ще подкрепят президента, но ГЕРБ ще издигне президент. Надявам се да бъде силен президент. Има такъв народ, според мене, няма да подкрепи изцяло президента. За това нещо се дадат първа разговори. И мисля, че всичко това, което, на което той е архитект, според мен, ще му изиграе доста лоша шега за изборите. Един друг президент, издигнат от БСП, тогава даже при избор си беше лидер на БСП, Георги Първанов, не по-фрагментиран, не по-малко фрагментиран парламент от сегашния, всъщност стана конструктор на една тройна коалиция. Разбира се, превърнала се в едно от емблематичните за корупцията управления. Но все пак, в крайна сметка, тогава неговата роля беше така, че той успя да сгуби конструкция, ги преди, че всички нови, така речени, протестни партии изключително демонстрират лоялност към Радев. Защо сега не им се получава? Значи, нека да не наричаме протестните партии нови протестни партии. Нима Мая Манолова, нима Татяна Дончева, това са старите муцуни, извадени от гардероба, за да могат да бъдат закачени там. Нима те са нови нещо партии. Много, да. Новата партия единствено има такъв народ, която според мен постъпва грешно. Да, тя обра много голяма част от енергията на хората. И то на младите хора, което е добре. Но вместо да зададе някаква цел, някаква посока, те започнаха да тъпчат на едно место и влезнаха в играта на партиите на статуквото. А партиите на статуквото, Демократична България, какво е? Нима Христо Иванов не беше министър при Бойко Борисов?
На Бойко Борисов. На, персонално, точно така, да, персонално. Нима Атанас Атанасов не беше депутат и не беше в председател или заместен председател, мисля, че беше на Комисията по вътрешна сигурност. Всичките тези просто няма смисъл да си разиграват играта. А ние, опитните политици, ние виждаме какво се случва. Проблемът е, че нищо не може да направим поради една от големите причини, че в този парламент и в предишния 9-дневния парламент хората, може би така екзалтирани от желанието за промяна, не припознаха достатъчно добре патриотичните формации. Ако имаше в парламента патриотични формации, било в коалиция, било самостоятелно, нещата може би щяха да са по друг начин. Някой щеше да зададе реалния тон на обществото, че имаме нужда да работим за България, за да може да излезе тя от тая тиня. Добре, избори до дупка. Очевидно, подобен сценарий ни вестаят. Това какво носи, какво ще спечелят тези, които всъщност тръгват по този път? Единствените, които тръгват по този път, избори до дупка, това са Има такъв народ. Хората на Слави не са опитни в политиката. Те не можаха да разберат и да видят подводните камъни, които им сложиха, им заложиха тяхните така наречени най-близки партньори от партиите на протеста, от формациите на протеста. А те наистина им ги заложиха, ги излагаха, подклъзнаха ги съвсем истински, както могат да подхлъзват само работили дълго време в парламента кадри. Пак се връщам на познатите лица. Майя Манолова. Майя Манолова е в основата на избора, т.е. желанието за избор на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Майя Манолова е в основата и на другия скандал с бюлетините. Татяна Дончева, нали, не искам да говоря още, Татяна Дончева пък е адвокат на една част от големите олигарси, от които имат интерес в момента да няма специализирана съд, да няма специализирана прокуратура. Там са лични неща. Продължете, Мария Капон. За Мария Капон не искам нищо да говоря, но там също има един сериозен кръг, чисто икономически кръг. Нали, по същия начин е и с адвокат Хаджигенов, по същия начин е и с господин Бабикян, нали, който, чиято бърза мисъл уважавам, но не и това, което прави с нея. Така че всичките тези хората на Слави и самия Слави не можат да прозре какво го очаква. Да, подложиха му динената кора и те казаха избори до дупка. Това е нещо, какво ни чака. Те мислят, че ще могат да дигнат отново резултата си. Само, че виждате, че цялата медийна продукция на водещите телевизии, на целия кръг капитал, срива имиджа на Има такъв народ, като ги сочи за виновници за всичко, а всъщност те са най-невинните. Те просто не могат да управляват. Те толкова си могат, както се казва. Те са най-невинните. Всички други обаче го направиха нарочно. И не знам, нищо чудно на следващите избори да се възпроизведе абсолютно същия парламент. Просто разликата ще бъде пак с двама-трима депутати повече или по-малко. Така както беше и първия път. Да, даже не бих се учудил от тук коалицията ГЕРБ и СДС да качат. Защото част от хората почват да виждат, че стабилността, която имаше там, да, кражби, да, корупция, но стабилността, която имаше за обикновените хора, вече я няма. Вече те не са сигурни за нищо. Какво се случи? От друга страна, това, което ми направи силно впечатление, служебното правителство, военният министър вчера на Министерски съвет е внесъл предложение за закупуването на още 8 самолета F-16 Block 70. Нещо, което много странно
почти беше пропуснато от медиите, изключая няколко. Отчудвам се. Скат, но гледах специално ефирните телевизии, които пропуснаха да се занимават с това. Това е нещо възмутително. Значи, можеше да се дига голяма шумотевица тогава, когато този договор с американците, Съединените американски щати и с тяхния военно-промишлен комплекс беше стратегически договор. Той не беше договор за закупуването на някакви самолети. Това беше първото нещо, което ние така и така ще купуваме от нашия най-голям партньор, от който, без който не можем. Сега в един момент, първо, служебното правителство няма право да внася такова предложение. То е служебно правителство. Тук за втори път служебно правителство на Радев се набърква в сделка за самолети. Да, така е. Все пак Радев си е шофьор на самолети. Какво да е друго? Той разбира от това. Оказва се, че разбира и от други работи. Или той, или хората зад него, или някой по-на изток, който може би дърпа конците му. Така че има тези неща. Добре, 2 милиарда и 200 милиона на фона на ето, дори служебното правителство го призна. Очаква се криза с бежанците от Афганистан. Няма начин това да не се отрази и до нас. Четвъртата вълна, която буквално ни залива, и на целият този фон, всъщност над 2 милиарда лева трябва да отидат за още 8 самолети, като оправданието е, че всъщност производителя щял да смени оборудването след няколко години, т.е. сме щели да имаме ескадрилата, щял да бъде от различни модификации на F-16. Това е, става въпрос за катапулта, че едните ще бъдат с един модел катапулт, другите ще бъдат с друг, по-съвременен. Не, тук не смятам, че нещата са такива. Може би това е някакъв опит Радев да демонстрира и на Америка, че, и то на новата администрация в Америка, че той е склонен да продължава тая линия, да работи с американския военно-промишлен комплекс, който е едно от най-важните неща. Всяка натовска държава би било редно в някаква степен да работи с американския военно-промишлен комплекс. Може би това е някакъв реверанс към тях, за да избърза да го каже това нещо, тъй като служебното правителство няма право да го внесе, няма как да се разгледа. Не знам дали си спомняте, миналото решение беше взето в парламента. То правителството не може да вземе такова решение. Беше направен конкурс, тук няма конкурс, няма абсолютно нищо. Това, за което ви обърнахте внимание, че нито една от медиите не го тиражира, аз не се очудвам. Направи ми много неприятно впечатление, много лошо впечатление в обзорните предавания, които има водещите в две от телевизиите, и в Нова, и в BTV, как пропускат неща покрай ушите си, когато водят разговори с тяхен събеседник в студио, пропускат неща. Едно от нещата, което ми направи най-силно впечатление и за което мисля, че трябва да се обърне внимание на Нова телевизия, това беше съводното предаване, сутрешното предаване, в което господин Мирчев от Демократична България дойде отново да говори как Барбадос е офшорна зона. Всички знаем, че Барбадос не е офшорна зона. Може водещата, би не всички го знаем. Водещата не посмя и да го поправи. Което значи, че... Ето за това и казвам. Може би не всички знаят. Ами нека да си обучават водещите. Съжалявам, обаче това беше нещо, което е в момента... Разбирате ли, това е опорна точка. Това е опорка някаква на кръга Капитал. Там сякаш именно този кръг около Прокопиев започва да говори от всички национални медии. Да, точно така е. Както обвиняваха преди, че Бойко Борисов притежава медиите, така нещата просто се разпределят. Нали, BTV, не напразно обвинена в Бошков ТВ и така нататък. Нова телевизия, прави ми впечатление, тези неща. Спокойно можеше един, два, три пъти, когато се обърне внимание пред широката публика в студио, когато ти обърнеш внимание на събеседника ти, че той не е прав и това не е така. Фактологията просто не е тази, която той изнася.
хората просто ще разберат, че, не е, че това не е истина. Така че това е... Да, но същия Иво Миртев, за когото вие споменахте, беше избран преди няколко дни за председател на, на една комисия в Народното събрание и той започва да говори как ето сега под негово ръководство ще бъде едва ли не създадено електронното правителство и така нататък. Може ли човек, който всъщност говори неща неистини, било то волно или неволно, т.е. без значение дали той знае или не знае, то е достатъчно комично. Можем ли на такива хора да разчитаме да градят нещо, да правят някаква политика? Не, при всяко положение не може. Иво Миршев е един фигурант, според мен. Защото за да се направи електронно правителство, трябва да се работи с големите, с тежките системни интегратори, фирми системни интегратори. Няма как без тях да се направи. Докато той... Всичкото това нещо е абсолютно невъзможно. Не знам, разберете, ние сме в предизборна ситуация в момента, отново торбата с лъжите отворена и всеки вади лъжи на ангро и всеки почва да хвърля. Той ще направи това, он ще направи другото, третия ще купи самолетите, четвъртия ще даде на пенсионерите пари, петия обаче, за да се дадат на пенсионерите пари, които ги има в бюджета и които могат да бъдат раздадени на пенсионерите, искат актуализация на бюджета да се дигне с още 2 милиарда и половина, примерно, за да може фондациите приближени до Кирил Петков и Асен Василев да може те да работят достатъчно добре и да може в крайна сметка тия пари да са сервирани, с тия пари да се направят, да се подготвят избори, с тия пари евентуално да се подготви и нова политическа формация на президента, оглавявана по всяка вероятност от Петков. Много неща могат да се направят. Въпросът е, че както беше не крадете, беше ви махнеме, вие не, защото вие крадете, така в момента се подготвя една огромна кражба на някъде около 4 милиарда лева. Не говоря за самолетите в случая. За 4 милиарда лева само с актуализацията на бюджета. Бюджетът е преизпълнен, има достатъчно възможности с решение на Министерския съвет да се разходват тези пари. Защо искат да се пипат и другите пера в бюджета, който все пак е стриктен? Нали са го събрали? Това е чудесно. След като има приходната агенция, след като е събрала и надсъбрала пари в бюджета, ми нека да ги разходват правилно. Добре. Къде е ролята на избирателя, докато гледа всичко това? Ето, сега най-вероятно ще се наложи да отида на нови избори, а със сигурност и на президентски. Крайна сметка, тези неща, поне ние, когато коментирахме тук в телевизия СКАТ, можехме да прогнозираме горе-долу как се развиват нещата, защото повечето хора не ги виждат. Тази медийна мъгла ли ги успива? Хората са достатъчно притеснени за живота си. Хората, България са хората, които пенсионерите получават най-ниските пенсии не само в Европа. Вече говорим и за Балканите. Част от страните в Балканите не са в Европа. България се получават едни от най-ниските заплати. Хората са притеснени. Има увеличаване цената на електричеството. Ще дойде увеличаване на цената на топлоенергията. Скрито се увеличават цените на хранителните продукти. Че изобщо не е скрито. Да, не е скрито. Всичките тези работи карат хората да гледат в пъпа си и да се справят с собствените си проблеми, за да преживеят до утре. Един човек, който се чуди как да нахрани семейството си и как да оцелее, ти не можеш да го накараш да гледа визионерски в бъдеще. Не можеш да му кажеш, еди, кое си е по-добро, еди, къде си, вървете натам. Няма такова нещо. И сядат вечерно време, гледат една телевизия, по телевизия ги облъчват всичките тези, за които става въпрос, и оттам нататък или не отиват да гласуват, или отиват да гласуват не както трябва. Но в крайна сметка народът е суверен. Народът трябва да избере нещо. Избори до дупка. Партия Има такъв народ не може с избори до дупка да просперира по никакъв начин. Те така и така трябва да намерят някакъв диалог. Но диалог с кой ще намерят, като при всяко положение те ще бъдат водени за носа. Диалог с БСП в момента
е най-възможния да се води между Има такъв народ и БСП. В случая при тези проблеми социалистите те постъпиха относително добре. Изненадващо, може би, разумно. Да, изненадващо разумно, но може би това се касае на срива, в който те изпаднаха, тъй като те изядаха големите шамари и на предишните избори, изядаха и на тези избори големите шамари и вече са наясно, че без някакъв диалог няма на кой да разчитат. Не забравяйте, че Корнелия Нинова се омяза тези избори да събере и другите, част от другите формации, нали, за да се явят заедно на изборите. По този начин си върна, колкото и да не е, според мен, може би едно 40-50 хиляди гласа, тя се умя да си върне. Което е доста сериозен успех за нея, иначе БСП ще е в още по-трагична позиция. С 50 хиляди по-малко, вероятно, нямаше да са третия, четвъртия. При всяко положение щяха да са четвърти. Това ще да даде обаче криле на Демократична България. Не е редно от тяхните 300 хиляди гласа. Разберете, винаги десницата е правила изборите на формациите като реформаторски блок. И те говорят за градска десница. След местните избори аз казвам, че тази градска десница се превърна в градска левица. Абсолютно. Да, така че... Но друго исках да кажа. Тези дясно мислещи хора, те са 300 хиляди човека, 300-350 хиляди човека, които със сигурност са дясно мислещи хора и седат на позицията си. Те няма кой да припознаят. Никакъв шанс и никаква възможност няма. Те припознаха това, което е орел, рак и щука, защото там е Демократична България, които са последователите на Костов, които твърдяха, че са чак ли лави, нали, сини, но ли лави, консерватори и така нататък. И лави се оказаха, ама може би заради смесването с зеленото и червеното. Да, това е съвсем друг въпрос, но там са хората на Христо Иванов, който от самото начало се определи като нито... Демократично общност. Той не говори с дясна. Той винаги казва демократично. Да, демократично, но там е нито ляво, нито дясно, но пък нито и центристко. Там не се знае точно какво. И левите, които в цял свят, т.е. зелените, които в цял свят са абсолютно категорично леви. Хайде, кажете ми сега, това ли е формацията, в която автентичната десница, която съществува и хората, които мислиме и все пак познаваме нещата, това ли е нещо, за което трябва да се гласува? Не. Категорично не. СДС се скриха при ГЕРБ, защото това е форма на оцеляване. Бойко Борисов ги прегърна, защото това беше подходящо за така наречената коалиция НП. И оттам нататък нещата са ясни. Добре, благодаря ви за това участие. Останете с нашето предаване след новините.